Във Велико Търново хората влизат в ролята на будители. В археологическия музей предстои да бъде открита изложба с дарения от търновци. Ценните вещи, които са подарили, съхраняват се в контекста на българската памет. Какво може да видим? Въпросът сега към Мартин Георгиев. Марти, здравей! Здравей, Лора, и честит празник. Тази сутрин получихме поздрав за теб, всички колеги от телевизията, от отец Славчо от Велико Търново, припомняйки, че денят на будителите е денят и на българските журналисти, напомняйки паметта името на големия Захари Стоянов, първият летописец, така да го наречем, и изявяваш се в журналистическата сфера. Тук ще говорим за паметта и не само за журналисти, но и за обикновени хора, които са дарили своята лепта към историята на Велико Търново. Боряна Боянкинска, уредник в Регионалния исторически музей. В аванс откриваме изложбата. Здравейте! Какво може да видим? Ами можем да видим различни вещи, документи и снимки, които постъпиха през последната година, т.е. 2023. По традиция ние си правиме тази изложба вече 17 години. Като по този начин показваме новопостъпилите материали. Нека да видим. Доста любопитно изглежда. Какво е това шаспо? Това е така малко военна витрина. Това е щик към пушка шаспо, както и едно одеяло, което са ползвали офицерите ни. Такова нямаме в нашите фондове. Постъпило... Времето на Балканските войни би трябвало да е, или? Да, този период. А също има и войнишко творчество върху една гилза от оръжие, то по-скоро е оръдие, доста голямо, наподобяващо картечница. Много ли опитна чанта, която има много история в нея? Нека да разкажем също. Да, това е чантата на доктор Стефан Хаджипенчев, който е лекар и е спасил Търново от холерна епидемия през 1886 година. Ако не се лъжа, това е историята, в която той карантинира цяло Търново извън града. Да, тук в близкото село Добри дял. Той прави там център, в който не допускат, нали, да влязат болни в Търново и така спасява града. Първата историческа карантина. Да. Какво виждаме там на тези снимки? Тази кутия е на неговият син, който е това кутия за цилиндър, който пък той е доста известен в града агроном. Камерата показва други интересни документи. Много добре изглежда. Уверение, това студентско ли е? Не, уверението е на Александър Пенчев, за който говорихме, нали, за кутията за цилиндър. Получихме едно голямо дарение от неговия архив, от наследници негови. Самият Александър Пенчев, ето тук на снимката, четвъртия от ляво надясно. В средата. Какво има още? Нека да се прехвърлим към другата втора част, за да можем да поканим. И колко часа е откриването на изложбата днес? Откриването е в 16.30 часа. Среща имаме с дарители, които ще получат своите свидетелства и безплатни карти за посещение на нашите музейни обекти в рамките на една година. Свидетелствата можете после да снимате по-късно. Дайте да видим това свидетелство сега. Изглежда много красиво тази книга с карта на България и разбира се тази снимка панорамна на Велико Търново. Да, панорамната снимка вече мина през нашите лаборатории. Датирахте ли я? От кое време? По сградите, които успяхме да видиме, някъде смятаме, че е периода около 1912-та. Определено преди земетресението, 13-та година. Виждате меандрите на Янтра, доста красиво. Да. Това е атлас с най-различни карти от различни периоди на историята на България и с превод на три езика, освен на български. Тази пишеща машина съм я виждал на една възстановка по случай независимостта. Тя беше там. Това вече е в контекста на Деня на журналистите. Да, тя е континентал, малко е по-голяма от обичайните за А4, както виждаме. А3 формата, тя си е рекламна. И се е ползвала между двете войни в Сметната
палата тук в Търново за писане на документи, които не можем да знаем точно какви са. Добре. За финал само да видим тази рекламна кампания. Хранителен фосфат за добитък. Една жена е нарисувана с прасета. Агрономно бюро Велико Търново. Още тогава си е имало реклами в всякакви материали, които са продавали. Рекламата майка на търговията. Да. И това е част от дарението на Александър Пенчев. Добре. За финал само да ми кажете, днес е и ден, в който обаче и протестирате. Виждаме, вие сте с лентичка, аз протестирам. За жалост, на деня на будителите, културните деци излязоха и със своите искания. Да. Малко за какво да ни припомните протестирате? Ние искаме да изместваме днес фокуса от нашите дарители. Затова съвсем символично си сложихме лентички. Така да се каже, мълчаливния протеста. Не искаме да вдигаме някакви... Да ни се готови на покрайни действия. Внимание, тъй като дарителите в момента са ни приоритет. Те са в центъра на вниманието. Иначе ние се присъединяваме към всички колеги от културата в страната. За достойно заплащане и за достойни бъднини, както се казва по-старовремски, в синхрон с днешния празник. Честит ден на будителите от Велико Търново. Благодарим ти, Марти, за това включване, за тази информация. Честит празник още веднъж. Протеста на културните институции